Стотина граждани на седмица получават идентификационен номер от офиса на НАП в Русе. С него много лесно и бързо могат да се ползват 4 електронни услуги в реално време по интернет. Справка за осигурителния доход, върху който се внасят задължителните осигуровки. За трудовия договор, обявен от работодателя, за вноските за допълнително задължително пенсионно осигуряване, включително информация и за пенсионния фонд. Много полезна е и още една възможност, чрез персоналния код да се издаде удостоверение или друг данъчно-осигурителен документ от НАП, като по този начин гражданите спестяват лично посещението си в приходната агенция. И нещо много важно, всички услуги с този код са безплатни и отменят необходимостта от покупка на електронен подпис. Номерът е индивидуален и не трябва да се предоставя на други лица. Ако кодът бъде загубен, след повторно заявление в офиса на НАП ще бъде издаден нов, а старият ще бъде заличен.